И здравейте хора, днес играем Darksiders. И в този епизод ще играем Darksiders 2. Това е при началото на играта. И тук само с един мой братовчет, който се казвам Джони 5000. И сега това е Darksiders, която тук... Чакай, ще видим историята първо. Защото аз не съм я играл хора, нали? Да. Не знам какво се прави. И... тук ни разказва, че има някакви прилипи и те са заграждали нашата... Това е едно. Това е от едно. Аз съм гледал клипове преди. Интересно. Окей, дай хора, дай да започваме играта. Много махна. Трябва да го гледаш. И на мен не ми става. Ето го Darksiders. Две. Другия до него е едно. И ето, скипнахме. Да, тук ще почва сега да игра. Както виждате, и ето ни и нас. Това сме ние. Давай, конче. Както виждате, без никакъв. Това е моя комп, бе. Какво искате? Да, на много клипове има лак, но на този няма. Защото това е най-готиния комп. Силен. Доста. Ами не бе, малко. И знаете, ако искате проектите ни да се разрасне, се абонирайте. И ако искате да играете с мен, просто ми пишете. Да, и ако искате... в коментарите, в други глупости там. Ако искате проектите да се разрасне, се абонирайте. Да. И пратете коментари дали искате още да... Разбрах, че от Space ще склоним играта, нали хора? Атак. Ау. Аз разбрах как се пазим такива работи. Фак. Те са много бързи. Това е моят първото ниво. Това ще е първи епизод от нашата поредица на Darksiders. Напуснахме някакви батушки. Разбрах, че се взима фе. И тук взехме някакви неща. О! Кой е това? Тук е си... Да. Почваме си някакви ръковечки. Все пак за началото да сме готови. Сега е по-готин. Както виждате, не лагва. Да, въобще даже. Можем понякога мъничко само да прекъснем клипа понякога. Да, но ще продължавам след това. Да. Това много готино се дигне. Да. Значи, ей така трябва да се държим и така спокатерим, да. Точно така. Може не знаех, че така става. И ще разберем Darksiders. Все пак това е Darksiders. Не е Гаспичан. Пак ще ги вземем. О! Като... Уха, какви магии. Добре. Това е... това е за кръвта. Това е когато... Добре. Искаш така да се покатерим, значи по това е моята взимаме нагоре. Добре. И тук сега установяваме тези
това е първият епизод на Dark Siders, нашата поредица. Да, както вече казахме. Да. Добре, защо не умираш? Вау! Как убихме се. Значи трябва да скъпателим на тели и да стигнем до там. Там е някакъв човек. Добре, да се вземе това. Той се смее. Защо? Но това не е ли от едното? Защото аз едно съм играл. Не е прилича точно на него. Беше стар. Сега тук. Ето ги, ето ги. Тея грозници, да ги трепи. Ледените чудовища, аз така ви викам. Те не че само му викам, те си... Те са ледени чудовища. Уоу! Какво ни пусна? Добре. Взехме го някакви. Искам да видя какво е това. Които чука. Добре. Какво означава това? О, с значи. О, уоу. Това е год. С това чукче. О, къде трябва да се покатерим? Нагоре. Аз разбрах, че такива може да се скатерим. Аз разбрах. Извинете за този звук. Просто тук имам по-малък брат, който гледа някакви деца. Да. Закутя. Бам! Уоу! Това беше год. Да. И хората вече ние ще снимаме клипове и на други игри. Да. Всъщност ние вече снимаме. Добре, защо? Не достъпваш повече. Значи до 5 само можем да съберем. Защо? Това като е готов. Не ви ли прилича малко на God of War? Идиот, как се смее. Ама това от едното, знам, сигурен съм. Сигурен съм, че е от едно. Как ще е едно като игра? Не знам, имам чувство, че се бия с него. Защото, нали, там историята пише, да, че... Да, така. Баш също трябва малко ради. Добре, ще скочим на... Уау! Добре, това беше много готино. оживя. Но това беше готино. Да. Признайте хора, това беше уникално просто. Те са вредени или някак си? Да, те пак. Ледените чудовища, къде ли са ледени? Атака! Dark Siders, не може да мериш. Мисля, много голямо чувство, че имам, ще се бия с едно семенче. Защото, нали казах, че едно нещо е станало по-зъл и ние трябва да отключим там. Накрая се бием с някакъв дракон. Нещо такова. И тук. Какво правим? Скатерим се нагоре просто. Тук да не паднат някакви камъни се мъчи. И тук това е празно поле. Защо празно поле пък? Уоу! Ice Green.